До близо 10 000 декара се е разраснала площта на големия пожар в Сакар. Пътят в района беше затворен заради задимяване. На този етап няма нужда от евакуация на хората от близките населени места. Димитър Иванов ще ни каже повече за ситуацията в района на пожара. Митко, здравей! Здравейте от село Изворово, което буквално тази сутрин си отдъхна, след като до късно с нощи всичко тук беше изключително задимено и се наложи да бъдат затварени пътища, за да може да не се стигне до инциденти и за да може пожарникарите да работят спокойно. Тази сутрин обаче и в планината над селото дим не се вижда, тъй като огънят е овладян на няколко места. Да, тези 10 000 декара са огромна площ, но в момента се работи основно в северната част на пожара, както и тук от към село Изворово, където тежка машина прави просеки, за да може да спре разпространението му в тази посока. Иначе в региона днес пламна още един пожар. Край село Райкова могила се запали житна нива, която е изгоряла. Не е допуснато обаче разпространение на пожара извън нея. А тук работата на хората продължава, но хората пък в селото вече си отдъхнаха. Снощи беше страшно тук, значи към смрачаване, булдозера. Вече влаза огъна в село. Следове така към 1 часа, 1:30 вчера, като лъхна тук, от това започна, като удари вятъра и започна от тук, трудно беше. Трудно беше и почта с нощи се успокои вече. Развива се само един участък от пожара на север от село Изворово. Другите три участъка са затворени, обхождаме ги с пожарни екипи, направени са просеки. Предстои извършването на още една такава просека, може би да кажем последна.